Jackiela, si gram na Steep. Днес я играя вече за втори път. От създателите на Tom Clancy е Ubisoft. Ето, Steep. Сега се зареждам, почти готово, да готово. Май, а не, още не. Това видео няма да е много дълго, защото няма много време да го направя, така че. И всъщност това е. Сега. Да видим къде сме. Ако искате да знаете, това са Алпите. А това е най-високият връх в Европа, Монт Бланк. Не съм много сигурен къде е, така че. Окей. Сега първо ще започна с това не е вино. Вижте, както виждате, сега ще започна с скин. Тук трябва да се видят много бързо, затова вече съм. Това вече съм седми левел. Вчера станах седми левел. За игране около час някъде вече съм седми левел. Оу! Паднах. В принцип да ги правих. Ще опитам с сноуборд, защото доста по-лесно. Няма да правя мисии или такива неща, защото това е първият тип на играта и така че мисля, по-скоро ще правя стънтове неща. Опа! Оу! Виждате ли там долу има състезание, но няма да отивам за да го правя, защото не мисля. О, не. Това... По принцип... сега това... По принцип играта не включва... А, отручих и трофей. По принцип играта не включва кръв или нещо такова. Така че по принцип е почти невъзможно да умрете. Сега отново ще... Тук най-вероятно доста дълго ще падам. Той застане оцелявате. Почти съм сигурен. Трябва скоро да спре, защото... Окей. Okay.
има състезания, които са направени само да падат, е интересно. Но тук... О! Сега падна. Значи, ако по принцип стигнете 23 левел, ще отключите последното състезание. О! Не съм много добър, защото че пак целият почнах играта. Но ако стигнете 23 левел на играта, ще успеете да отключите последното състезание. Хайде, хайде. Браво! Ще успеете да отключите последното състезание, което... А... О! О! Но, но, но! О! Оцелях! Не мога да повярвам. Значи като отключите, ако стигнете 25 лево, ще стигнете от последното състезание, ако стигнете 25, вече ще имате собствен хеликоптер, който ще може да ви кара дори нали на състезание, защото сега точно може да ходите само на състезания. След като не съм в състезание, точно си правя стънтове. Оу. Доста ще се пребивам. Може би ще... Знаете ли, също ще направя едно състезание, което защото... Сега ще го правя. Аз съм го правил, но просто искам да го покажа. Бойно! О, о! Окей, добре. Сега ще... Само да спра. Аре, можете и да сменяте времето на деня и през нощта, ако искате. И сега ще отида на... Ето това. Тук. Хай! Виждате? Ето всъщност това е, ето това, Winx. I could just sit up here all day and watch the world go by. But where's the fun of having it to fly above it, right? That's why David Barish gave us our wings back in 65. All we need to do is take that leap of faith and just let the wings carry us across this beautiful place. It's gonna be a choppy ride. You can already feel it. So stay focused up there. Respect the wings and they'll respect you. If you don't, well, it's game over, man. Game over. Накрая може да си опънете кръжката. Дори да не го опънете всъщност, няма нищо да ви стане, защото в тази игра е много трудно да се умре. И ето всъщност това е едно от най-яките неща. Сега, исках да ви го покажа, сега ще се сменя към ски. Вече ще съм скил, защото вече ще се направите нещо. Ого. Оу. Щеките ми паднаха. Едната ска. Но интересно е, че тя се появява отново. Което се пак не играе така. Оп. Мога по принцип да карам и назад. Да,
Там аж камень зато. Не падна всичко. Дори ще ги да падна. Дори и ските и двете падна. Но аз съм жив. Ето, това е най-едно. Разбирам иначе защо не са всъщност направили примерно да може да умре, защото това е спортна игра и все пак в спортните игри няма чак, няма... Не би трябвало да има кръв в пътници. Good, not good, not good! Мисля, за следващия ми екип на играта ще правя състезание. Това състезание беше просто да покажа този спорт. Дамет! О, падна миска. Отново не падна всичко. Окей, сега ще направя, може би... Направя още едно такова състезание, което ще му направи. Да, играта може да се играе и ко-оп, така че ако имате, примерно, някой приятел, който я има на същата конзола, която играете, потънци още много. А, ето. Това е по-лесно. О, не. Двете вчера минах това. Просто... Оу! И това... Това по принцип най-вероятно доста болеше. И мен дори не го е поболяло, да си може да умря веднага. Иначе има ново обновение за олимпийските игри, което струва... Не знам какво. О, не. Бях близко тук. Също да не ще да го мина вчера, но... Айде ли, ще опитам да направя... Да направя един стън сега. Ще мина пред... О, не, не става. Най-вероятно става на дъска. Окей, добре, сега ще опитам да го мина. Най-тадно е парашутирането. Тук е много трудно да се владее. Това не е изобщо трудно.
Не, това ми е сигурно с милия рекорд. Точно се пребих накрая, но... Това ще се събуди. Точно с моя умря. Няма да се случи така за стане. О, ето сега ще ми покажа ето това за скачане. То се скача от парашют. От... Кола. О, ще пусна. Окей, хайде. Беше точно там, беше финала. Да ще го опитам още два пъти, ако не успея. Ще покарам, може да си малко, ще включим видео, защото не искам да е много дълго, защото без не е много. Дори малко да отпуснете накрая, може да се откаже портала. Успях се пак, подобих се миналия рекорд, сблъснах се, но успях. Финишера е нова, О, ето, дигнах 8 лева. И аз това вече не съм го минавал. Това сега ще го мина. Но поне ще се опитам. То не е от най-лесно. Това не е ще го питам още веднъж, ако не ще я покарам наистина малко ски, защото не сноуборд. Значи сега няма да го минавам, защото искам да покарам някъде ски. Ще отида на някое състезание всъщност за
То всъщност състезанията може да ги правите като може да ги правите или с ски, или с сноуборд, който искате всъщност. Това сега ще го питам с сноуборд, това не съм го минал определено. Тук можеш ли направя някое? О, тук не. Ще пробвам с ски, защото днес не съм карал изобщо. Аха, тук е фристайл рейд. Не справя там с трипа. Трябва... О, вау! И се приземих на море, когато. О, не, падна всичко. И тук е малко по-ладно, така че се надявам да ме остане. Вау. И трябва после ще продължа надолу по хълма, защото искам малко. Well, this is nice. Както е, че не можете да влияете като сте паднали на собствените си герои. О, вау! Ето това беше много. Няма се да написва страшно и ще промени малко време. Когато хакам новата. Ти ще направя още 3 секунди, ще се включим от него. Да, това не е. О, окей, знаете ли. Това искам да го направя. Оп, окей, още ли бърз. Знам, че ще пуснам състоянието. Това, ако успях да го направя, не мога да бъде. Горе-долу катнеш. Интересното е, че в тази игра нямате линк, къде трябва да се вижда. Колко далеч може да се отдалечите с другата страна на планината и всъщност и резултатът, който сте направили от всичко, ще ви се бори. Е само не от състезанието. И ще коментирам това състояние. Ще стигна така, ако не, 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 не,
Yeah, where'd you get your gear? Discount store? Окей, знаете ли, ще приключа видеото тук. Надявам се да ви е харесало и ще се видим другия път. Чао!